пели. Вижте кученцата ми. Кои са Да хубави. разбираш, ама... Това е кангал. Ето бялото. А това са двете деца, черните. Ето това е кавказска овчарка. И той е кавказска овчарка. Бачи ти по-хубаво. По-хубаво по-той. Ето я кавказска. Той как казваше? Той пък се казва Пухчо. Той пък Мечо. Той пък Рекс. Комисар Рекс. И гудбай.